Факултет Техника и технологии Ямбол е учебно заведение с над половин вековни традиции в обучението на технически и педагогически кадри, основно звено в структурата на Тракийския университет. В обновена сграда, в аудитории и лаборатории със съвременно оборудване днес се обучават бъдещи инженери по специалностите автотранспортна и земеделска техника, дизайн, технологии и мениджмънт на модната индустрия, автоматика и компютърни системи, електротехника, компютърни системи и комуникации, топло и газоснабдяване без такса за обучение, индустриално инженерство без такса за обучение, технология на храните. Курсът на обучение за образователно и квалификационна степен бакалавър е 4 годишен в редовна и задочна форма. Завършилите могат да продължат обучението си в 18-те магистърски програми в 5-те акредитирани професионални направления с обучение с едногодишна и двугодишна продължителност в образователно и научна степен доктор. Факултетът разполага с 3 учебни корпуса, учебно-практически комплекс, студентски общежития, библиотека, спортен комплекс и студентски стол. Студентите се обучават от високо квалифицирани преподаватели. Използват се съвременни интерактивни средства и методи за обучение. Чрез Тракийския електронен университет студентите имат достъп до електронни учебни ресурси. Факултетът поддържа връзки с фирми потребители на кадри, които осигуряват възможност на студентите за провеждане на практическо обучение и стажове в реална работна среда. Студентите получават стипендии и награди за специални постижения, възможности за обучение в европейски университети по програма Еразъм+, възможности за участие в научно-изследователски проекти, конференции, състезания и конкурси. По време на обучението може да се придобие допълнителна професионална квалификация, инструктор за обучение на водачи на МПС, учител, проектиране с CAD системи и други. Теоретичната и практическа подготовка на инженерите, завършили в факултет Техника и технологии, дава възможност за успешна реализация по специалността. Скъпи кандидат-студенти, очакват ви 4 незабравими години в нашия факултет. Направете правилната стъпка към своето бъдеще.